Здравейте, казвам се Ани Кирилова и вие гледате моят канал в YouTube, на който има над 2900 видеа. Ани Кирилова, различен ясновидец, различния магиосник, професионален чистач в игрите Тетан. Видеото, което снимам, е обратни връзки от работата ми с клиенти, 72 подред. Обратни връзки от ноември 2025 година, тъй като така са доста листите, които съм принтирала. По всяка вероятност ще бъде повече от едно видео с обратни връзки ноември 2025 година. Благодарим, добре сме. Аз бях спокойна през повечето време. Майка ми чувстваше силно напрежение още миналата седмица при моя восък. Доста е сънувала свои страхове от преди години, които днес са неоснователни, но излязоха за отработка. Тук работя с цялото семейство и с майката и с голямото дете, няма да конкретизирам какъв е пола, който ми пише, и съответно и бащата. Моят отговор: да, те са били винаги в нея, визирам страховете, отработи ли ги тя, става и за вас по-лесно. Да, точно така е, радвам се. В интерес на истината, майката е един от малкото хора, които в процеса ми на работа съм срещнала и имат от силата. Силен човек. Честито, гордея се с вас, висша магия, равно да промениш съзнанието на другия. Тук всъщност трябваше да прочета първо коментара на това, което ми е написала клиентката. С нея работим от години заедно, но основно консултации. Тя си е поръчвала и розова вода, записва си консултациите, т.е. питаме предварително дали може да си ги запише, слуша ги след това. За първи път си поръча високолеене след така години. Благодаря за консултацията вчера, почувствах се по-спокойна. Днес изслушах тази част с изпита, снощи купих от сладкарницата да почерпя предварително, без да знае майка ми за изпита. Измислих си вариант 2, отпуснах се и го взех. Благодаря, удоволствие да работим заедно. Преди това, когато съм ме питала, по-спокойно, отпусната, но много ме боли главата. Откакто ми изляхте воска, не ме изнервят тъпи коментари и провокации, на които мога да избухна. И всъщност сега трябваше да ви прочета. Честито, гордея се с вас, висша магия да промениш съзнанието на другия. Тази клиентка е изключително добре, от малцината, които изключително добре използва не само ясновидството ми, но и внимателно ме слуша какво я съветвам, как да изиграе дадена роля и ситуация. Защото много хора ме търсят само за ясновидство, което от моя гледна точка е елементарщина и глупост. Защото ясновидството може да бъде изключително полезно, но ако може и да бъде вредно, ако само стоите и чакате да се случи това, което е зададено като различен вид съдбовни или подсъдбовни точки. Нали? Ще срещнете принца на белия кон. Имам една клиентка, която стои, го чака и го търси. Нали? Единственото, което прави в живота си, е да търси въпросния принц на бял кон. Нищо друго. Всъщност важно е пътят, който ще извървиш. За да стигнеш до нивото на осъзнатост, на честота и честота, в което да се случи това събитие. Така че има много тънкости. Ясновидството е финала, като събитие, какво би се случило. Но как да стигнете до съответното събитие? Всъщност, аз съм от малцината, както обичам да казвам, майстори, които знаят как да ви прокарам по този път. И то по сравнително с малко щети. Мога да сложа всеки един гуру-гуровица в малкия си джоб. Пък академичките са ми любимки. Четох книга за България, написана по българските исторически извори, изключителни манипулации с българската история. Но и сме изключителен народ, трябва да си го знаем. Добре съм, благодаря, отработвам матрични модели в личните отношения, по-скоро Вселената ме проверява, тук ми е изрязано. Моят отговор е да, историята е променена, но чистото знание не стига до всеки. Историята пак е знание и опит. Да, доста време ми е коствало, докато стигна до книгата. Така.
Здравейте, госпожо Кирилова. Изпращам ви снимка за проверка. Чувствам се много по-спокоен и облегчен. Благодаря ви за работата и подкрепата. С уважение. Да, тези, които дълготрайно на времето са ми клиенти, те така изпитват усещане, че са подкрепени от мен. И да, всъщност ние с тях имаме изградена енергийна връзка. И с това по-лесно ми се случват нещата. Ние сме добре. Разгромихме, образно казано, тъй нареченият ми бивш предния път при аспект успех по същия начин се получи. Благодаря. Ако дълго писмо, това е втората част. Аз понеже ги пуснах на куп всичките писма, без да ги... Така. Добре съм, спя и си хапвам повече. Откакто ми изляхте восъка, съм в интересно състояние, опитвайки да запазя вътрешно спокойствие. Знам, че восъка действа и съм смела. Бях на интервю и сега отивам в устата на лъва. Старата ми работа да си взема забавените документи за напускане. Извинявам се за дългото обяснение. Добър ден, госпожо Кирилова. Доста раздвижване се случи след восъка. Бих желала час за консултация, ако желаете ми позволите да споделя за всичко, което се е случило след восъчните отливки. Благодаря. Добре, явно има доста събития. Колко минути искате? Така. Добро утро, госпожо Кирилова. Пращам нова снимка, както поискахте. Успях само едно писмо да напиша тези дни. Изпитах страх, че едва ли ще се влюбя отново или ще срещна подходящ партньор. Поревах си доста. Ще продължа. Междувременно близка приятелка започна да се отдръпва, а съквартирантката ми се раздели с гаджето си, поне за сега. Чистенето се е задействало. Благодаря. Това е, което съветвам голяма част от хората, с които работя, освен възоколението, освен моят ритуал със свещи, създаден за изчистване на енергийно поле, който можете да го правите заедно с така и възоколението, да пишете тъй наречените писма до хора, с които бихте желали да говорите, но нямате възможност или пък не желаете физически контакт, лице в лице, директно да им заявите тези неща, да напишете писма, което се прави след 10 часа, многократно съм го обясняла като ритуал, облегчаващо е на енергийно, психическо, емоционално ниво. След това, като напишете писмото, четете го, късате го, изгаряте го. Но ето вижте, изглежда лесно и просто, но клиентката е успяла да напише само едно писмо до бившият си. Пишете многократно към един или към много хора. Те може физическите им тела да не са живи в настоящия период от време, но това не пречи. Можете и на тях да пишете писма, за да изговорите и живеете отново всичко, което ви тежи, да го изкарате от скритите части на подсъзнанието си, където сте го замели. Здравейте, госпожо Кирилова. Изпращам снимка за проверка. След нощта с восъка ми се обостри синузите и имам странно желание да хапвам филийки смет и масло. Благодаря. Защо се получава на физическо ниво след изчистване се проектират различен вид заболявания? Защото те си имало ги е там. Просто човек си е мислил, че са изчистени и отработени. И те са свързани и са показател всъщност за блокажа, който първо е скрит. Хората си мислят, че го няма, излиза на физическо ниво, за да бъде вече отработен и изчистен. Разбирате ли, вие си мислите, че сте здрави, а всъщност не сте. Излиза на физическо ниво, работи се и след това се изчиства. Много ви благодаря, добре се чувствам, много сладко съм спала и нищо не ме боли. Да сте жива и здрава, моля, чудесно. Така, това 2 пъти съм го принтирала с клиентката, която съм написала висша магия да промениш съзнанието на другия, но аз много се гордея наистина с нея. Тя е на път от да проектира реалност. Ако ме слуша, продължава да ме слуша изключително внимателно, ще видим дали ще се случи. По принцип изключително трудно, бавно, не става толкова бързо, както ви обясняват в разни измислени учения, обучения. И да, може да бъде следващия човек след мен, който е проектирал реалност, или първата ми клиентка. Защото малци не могат да го направят и там, където лъжат в разни учения, обучения, че всеки може да го направи, ха-ха-ха. Кобилкина да го направи, ха-ха-ха. Това е лъжа.
Много добре. Благодаря за малко. Да забравя да ви изпратя снимката за проверка. Сякаш отново имам желание за живот и желание да правя каквото и да е. Този восък дойде в точният момент. Чудесно. Добър ден. Благодаря ви, госпожо Кирилова. Отново с любопитство ще наблюдавам процеса на изчистване. Спорен и усмихнат ден. Здравейте! Изпратих ви един скромен подарък от пътуването ми, еди къде си, всичко мина прекрасно. Представиха се на ниво децата и си ги прибрах живи и здрави. Восците са голяма работа. Благодаря ви. Моите восци, макар че тази клиентка си работи с мен и няма да отида никъде, защото разбрах, че възколението много модерно е станало. Каквото и да правя аз, изведнъж става много модерно, дори фалшивите профили. Пращам ви снимка за проверка, чувствам се добре. Излизат си наяве скрити неща и в дома, и в службата. Здравейте! В събота осветих къщата, събрахме се само хубави хора, или поне аз така ги чувствам. Направих дан за църквата и за Коледа пак мисля да направя. Откакто сте ми изляли восъка, само ми се плаче. Май е пречистващо, по принцип да, сълзите се изчистващи. За бившия си не искам и да чуя, вярвам, че кармата няма да го подмине. Моля се само децата ни да не плащат наши грехове. Ще ви звънна утре, благодаря. Така, с тази клиентка тук в случая но той е урок и за мен и предизвикателство за мен, но аз едни магиосници от други държави смятам да ги победя и няма се закачат с българка. Така, това е същото писмо, просто е отрязано. Здравейте, госпожо Кирилова, изпращам снимка за проверка, както ми бяхте казали. Тук ще оставя кратка обратна връзка. Първите 2 дни след восъка не исках да виждам никого. Имах желание да лежа и да чистя. Случиха ми се доста тегави неща. Имахме спорове с партньора, щупих една негова любима вещ. Синът ни събори едно бюро, което уж трябваше да е мое работно и стои само за красота. Няма нищо щупено и синът ми не се нарани. Тези случки ме провокираха да си потърся нова работа, въпреки че по принцип е трудно, защото трябва изцяло да се съобразявам с работното време на партньора, което не е фиксирано. Намерих една позиция, която е допълнителна работа към основната ми и кандидатствах. Чувствам се ту много спокойното и изключително нервна. Нямам енергия. Продължавам да се заяждам с партньора, защото съм заявила какви са ми мечтите относно второ дете, а той не ми дава ясен отговор, за да знам какво да правя. Благодаря, ще пиша по-късно. Това е дълго. Нека нещо по-кратичко да прочета, защото трябва да приключвам, дори да тръгвам. Така. Сигурна съм, че всичко това има общо с вас и с работата ни с вас. Погледнах си аспектите. Това писмо обаче това е по-дълго. И погледнах си аспектите на тройния восък, който ми направихте лятото: изчистване, възстановяване, защита, секач на негатив и 3 изход като победител, и на следващия восък след това благословия от съдбата. Тази ситуация, която ви описвам, е точно в десятката на тези аспекти. Чета и още не мога да проумея колко е точно всичко. Изключително съм ви благодарна, вашата сила е огромна. Така. Да, така е. Здравейте, госпожа Кирилова. Искам да поръчам втора отливка възоколение, но този път с кодиране и работа по 3 аспекта едновременно, разбира се, с ваше съгласие. Моля също така вие да извършите изхвърлянето на восъка, лично споделяне. През времето след първата отливка усещах силен негативизъм. Имах въпроси тогава към вас и вие ме бяхте предупредили, че могат да възникнат конфликти, и действително се появиха. Неочаквано в самото семейство, майка, баща, брат. Най-вече брат ми. Явно така е трябвало да стане и процесът си е вървял по естествен път. Благодаря ви от сърце за съдействието и насоките с уважение. Край. Тези остават, но сигурно ще има още 2 видеа, просто не мога да смогна. Но и тези бяха изключително, полезни и ефективни като обратни връзки. Кратичко видео. Край.